Как бихте могли да откриете вътре в себе си неподозирана сила и увереност? Как бихте могли да мислите по-позитивно и по-амбициозно? А също да надскочите ограниченията и да преодолеете страховете и колебанията си? Без милост към себе си стани по-добра своя версия е книга описваща най-добрите според Ери Кларсен методи на ментална тренировка, които ще ви помогнат да постигнете всичко това. Тук ще откриете две части. В първата са разгледани всеки дневието, осъзнатостта, взимането на решения, поставянето на цели и създаването на полезни навици. А втората част е посветена на проблема с производителността и менталните инструменти, подходящи за подобряването ви. Като описаните методи на ментални тренировки са устроени, така че да помагат както в бизнеса на лидери и топ спортисти, така и на обикновените хора и служители да осъществят целите си, каквито и да са те. Защото без милост към себе си стани по-добра своя версия е книга за това как да станем по-добри, да определяме целите си, да се развиваме и да разгърнем потенциала си за следване на своите мечти.